1001 нощ. Легендарните летописи на сасанидите, древните персийски царе, чието владичество се простирало над цяла цветуща Индия и околните острови до Китай, ни разказват, че живял някога цар от тази славна династия, който бил прочут като един от най-добрите владетели в света. Неговите поданици го обичали и почитали, защото ги управлявал много мъдро, а съседите му се боели от неговата силна и многобройна войска, винаги готова да срещне неприятел. Той имал 2 синове, които еднакво обичал и които били еднакво достойни за обич. По-големият се наричал Шахрияр, а по-малкият – Шахзенан. И двамата наследили мъдростта и добродетелите на баща си. След славно, дълго и щастливо царуване, цар е умрял и на неговия престол се качил по-големият му син Шахрияр, а по-малкият, лишен от всички наследствени права според законите на страната, трябвало да живее като обикновен поданик. Шахзенан се покорил на съдбата без дума. Той не завиждал на брат си, обичал го както и по-рано и го признал за свой господар. Шахрияр оценил благородството на своя брат и разделил царството си на 2, като му отстъпил половината. Шахзенан зацарувал в Великата Тария и се избрал за столица Самарканд, старата столица на това царство. След 10 годишна раздяла, на Шахрияр му домъчня за неговия брат и той изпрати великия си везир с почетна свита да покани брат му на среща в Индия. След дълго и мъчително пътуване, везира стигна в Самарканд. Шахзенан излезе вън от града, за да посрещне гостите. Най-напред вървеше великият везир, а след него главните придворни. Управителя на Великата Тария посрещна с почести и с искрена радост посланиците и ги разпита за здравето на брат си Шахрияр. Великият везир отговори учтиво на всички въпроси и след това разказа защо е изпратен. „Мъдри везире“, каза Шахзенан, трогнат до дълбините на душата си от думите на везира. „Султанът, моя брат, ми прави голяма чест. Моето сърце гори от същото желание, защото нито годините, нито дългата раздяла могат да намалят искрената ми любов. С радост приемам братовата покана и след 10 дни тръгвам. Разгънете тук вашите палатки. Аз ще ви изпратя всичко, което ви е нужно.“ Щом като се върна Шахзенан в палата си, изпрати на своите гости няколко камили, натоварени с хубави гозби, питиета и скъпоценни дарове, а той започна да се готви за път. Управлението на държавата си повери на един съвет, чийто председател стана един от най-верните и мъдри везири на царя. След 10 дни всичко беше готово и Шахзенан, като прегърна и се прости с младата си жена, напусна Самарканд, когато залязваше слънцето, придружен от своята военна свита. Спря извън града, повика везира на брат си и поговори с него. Около среднощ Шахзенан поиска страстно да прегърне още един път жена си, затова, без да се обади никому, се върна в града и отиде направо в покоите на царицата. Тя не го очакваше и като мислеше, че след дълго време той ще отсъства, повика в леглото си един от своите верни слуги. Шахзенан ги завари дълбоко заспали. Султанът влезе тихо в стаята и каква беше изненадата му, когато видя чужд мъж да лежи в обятията на неговата жена. Той не искаше да повярва на очите си и каза с дълбока болка: „О, безсрамнице! Твоето вероломство не може да бъде пощадено. Като цар аз трябва да накажа престъплението, като оскърбен мъж трябва да измия този позор.“ Шахзенан като разярен звяр се хвърли към леглото, замахна със сабята си и с един удар приспа престъпниците във вечен сън. След това хвърли труповете през прозореца в трапа, който заобикаляше двореца му. След кървавата разправия, султана излезе от града и без да бъде забелязан от никого, се върна в лагера, разбуди свитата си и заповяда да се готвят за път. Шахзенан не каза за това, което се случи през нощта. Преди да пукне зората, треби и цимбали весело засвириха и керванът бодро тръгна напред.
Само царят беше тъжен и не вземаше участие в общото веселие. Най-после, след дълго странстване, кервана стигна Индия и наближи столицата. Султан Шахрияр излезе с всички свои придворни да посрещне своя брат. Срещата между двамата братя бе много трогателна и сърдечна. Шахзенан със сълзи на очи разказа на своя брат за невярната си съпруга. "Погостувай ми и си почини в моя палат, братко мой", каза Шахрияр. "Ще се опитам с всички сили да разсея огорчението ти." Така и стана. През следващите дни двамата братя бяха неразделни. Но колкото Шахзенан се ободряваше, забравяйки за злата си участ, толкова Шахрияр ставаше по-умислен. Дойде време Шахзенан да се върне във Великата Тария. Шахрияр го натовари с скъпи дарове и го изпрати далече извън столицата си. Когато се върна, той продължи да мисли за брат си и за невярната му съпруга, докато стигна до заключението, че няма честни и верни жени на този свят, че няма възможност да се предпази човек да не бъде лъган, и взе следното решение. Всяка вечер да си взима по една жена, а сутринта неговия везир да я удушва. Щом като изпрати брат си, Шахрияр заяви, че иска да се ожени за младата дъщеря на един от своите военачалници. След обяд си извършил обредът и като прекара с нея нощта, даде я на везира си да я накаже със смърт, а вместо нея да му доведат друга мома за жена. Тази нечута и безпричинна жестокост възмути великия везир, но той нямаше какво да прави. Трябваше да изпълнява волята на своя господар и доведе дъщерята на друг сановник, която на другата сутрин умъртви. Това се повтаряше всеки ден. Всяка вечер водеха на царя по една мома, а всяка сутрин везирът я убиваше. Тази безчовечна жестокост на царя се разчу из целия град и потопи всички в скръп и тъга. Всеки баща оплакваше съдбата на своите дъщери, които или бяха вече убити, или скоро щяха да бъдат повикани на смърт. Всички, от най-богатия и силния в града до най-простия и бедния, трепереха пред ужасното нещастие и небесто благослови, които пращаха по-рано към небето за своя любим цар, сега почнаха да пращат клетви. Великия везир, това неволно уръдие на царската жестокост, имаше две дъщери. По-голямата се казваше Шехерезада, т.е. дъщеря на луната, а по-малката Динарзада, т.е. драгоценна като злато. По-голямата му дъщеря беше толкова умна и толкова хубава и с такава изключителна достойна особа, каквито не притежаваха нито един смъртен по света. Тя се интересуваше от история, медицина, философия, изкуство и литература. Пишеше стихове, каквито пишеха най-добрите поети в това време. Нравствените й качества не отстъпваха на умствените й достоинства. И не е чудно, че баща й, везирът, я обичаше повече от всичко на света и се гордееше с нея. Веднъж Шехерезада остана сама с баща си, прегърна го и му каза: "Татко, искам да те помоля нещо и надявам се, че ти ще изпълниш молбата ми." "Ти знаеш, че аз никога не съм ти отказвал", отговори везирът, "защото твоите желания са разумни и справедливи." "О, че е справедливо и това мое желание, ще се убедиш, като ме изслушаш. Много ми е мъчно, като гледам страданията, които преживяват хората днес. И аз се заклех да направя всичко възможно, за да спра по-нататъчното варварство на султана." "Но как можеш да спреш това бедствие, което ни е постигнало? Нали знаеш, че всички ние сме безсилни пред волята на султана?" каза везира. "Ти служиш за оръдие на султановата безсърдечна жестокост. С твоите ръце той убива всяка сутрин по една невинна девойка. Затова и аз те моля, като твоя обична дъщеря, да ме заведеш тази вечер при султана, защото от теб зависи коя мома да избереш и да заведеш." Ако бе паднал гръм върху главата на везира, не би го поразил тъй силно, както думите на неговата дъщеря. "О, Боже милостиви!" извика той. "Какво говориш ти? Какво ти е, дъще моя?
Да не си изгубила ум и разум. Не знаеш ли, че султана е дал клетва да не оставя ни една жена жива след първата си брачна нощ? И как мога аз да му предложа своята плът и кръв, своята дъщеря, която да убия утре със собствените си ръце? Зная, татко, зная, каза Шехерезада. Известна ми е опасността, която ме очаква, но тя не ме плаши. О, ако само се получа в това, което съм намислила, тогава ще свърши страшното бедствие за моето отечество и целият народ ще ме благославя. Не, дъще, не. Нищо не може да ме убеди да изпълня твоето безумно желание. Аз нямам сила да те принеса в жертва със собствените си ръце. Помисли само как ще се чувствам, когато султана ми заповяда да те удуша. Ако ти не се плашиш от смъртта, съжали се над баща си и не го принуждавай да убива собственото си дете. Татко, аз съм решила. Моля те още един път. Позволи ми да изпълня своето добро намерение. Какво е това безумие? Доброволно да искаш да се хвърлиш в пропастта, отговори разгневено везира. Този, който никога не предвижда опасностите и не обмисля своите постъпки, никога не достига добър край. Напомняш ми на една стара басня за магарето, което се живяло много добре на Божия свят, докато не почитало доброто си и живяло много добре, но като не почитало доброто си положение, изпаднало в беда. Мисля, че и с тебе ще се случи същото. Какво се е случило с това магаре? Попита Шехерезада. Ще ти разкажа самата басня, каза везира. Тя може да ти послужи за добър урок. Волът и магарето. Басня. Живял едно време богат търговец чифликчия, който имал много добитък. Този човек имал чудна способност. Можел да разбира езика на животните, но никому не трябвало да казва това, което чувал и откривал чрез своята дарба. Ако кажел някому това, което чувал от животните, щял да умре. В неговия чифлик в един и същ обор били вързани вол и магаре. Веднъж, когато стопанина се намирал близо до тях, чул вола да говори на магарето. Завиждам на твоята участ. Хранят те, поят те, чешат те и само почиваш. Само носиш стопанина до града и пак почиваш. А погледни как постъпват с мен. Горчива и нещастна е моята съдба. Зората не се е пукнала още на небето, а мен ме впрягат в плуга и ура, докато се стъмни, докато съвсем загубя силите си. Урача не ми дава почивка и една минута, и щом поискам да си почина, той ме налага по гърба. Шията ми е протрита от хомота и след такава усилна работа връзват ме и вместо да ме назубят, хвърлят ми малко плява и това е то наградата за моя труд. Спя на голата земя и се мъча. Как да не завиждам на съдбата ти? Магарето го слушала без да каже дума и когато вола свършил, казало: по козината ти виждам, наистина следи от побой, но глупав си се родил, глупав ще си умреш. Простотията е причина за твоето волско търпение. Затова те мъчат хората, както искат. Ти не си хитър, сила имаш, но не умееш да я използваш и за това ще страдаш. Целият ти живот ще премине в мъка за угода на хората и вместо благодарност, бой ще получаваш от тях. Ако имаше толкова смелост, колкото сила, хората нямаше да се отнасят така с теб. Защо, например, даваш да те впрягат и не се защитиш с острите си рога? Би трябвало да биеш, да риташ, който се приближи до теб и вярвай, че няма да спиш на голата земя, няма да ядеш и суха плява. Ако ти донесат храна, която не ти харесва, само я помириши и не я яш. Опитай само веднъж да изпълниш моя съвет и ще видиш колко ще се подобри твоето положение и после ще ме благославяш. Вола изслушал мъдрите съвети на магарето и казал: о, приятелю мой, коленича пред твоята мъдрост и ти обещавам, че от сега нататък ще те слушам за всичко. Стопанин чул всичко. На другата сутрин урачът влязал в яхъра да изкара вола за оран, както правил всяка сутрин. Но вола не бил забравил съветите на магарето, затова цял ден бил бодлив и сърдит. Вечерта, когато поискали да го вържат, той започнал да боде кого завърне.
С една дума изпълнявал всичко, както магарето му казало.